Маняк, като и го покарах кутката направо откачи. Братле, откъде го извади, бе? Оня ден вървя си из парка мега свежарката и по едно време чувам: Айде на меметата! Топли, сочни! Топли мемета! Това дали ще ефтино е? Топли, сочни меменца! Братле, кое това е? Мемета! Мемета? Да. За какво се ползват? За да си избиваш комплексите в TikTok, за да си ги споделяш с твои приятелчета, въобще да си по-готин в интернет. Тя начин на мен не ми трябва, аз съм да си готин, а? Добре, кой ще ме препоръчаш? За те това. Ще може да си го пращаш. Те ефтини ли са тия работи? Нали знаеш, че ефтиното излиза скъпо? Ама са ефтини, нали? Да, ефтини са. Добре, давай. Докато маняка ме светваше какви са тенденциите, виждам мазната путка, лек. Мале, братле. Просто трябваше да я издумкам. Имам нещо точно за теб. Охо. Това ще свърши ли работа? Гарантирам. Ще го взема, братле. Колко струва? И той нещо вземе се пазари, обаче аз му пробутах номера с печелившата капачка. Естествено, че бях проверил, беше опитай пак. Да се знае да не са пазари с бедняци. Има сделка. Ела, братленци. И така кашерах моментите и отих да издумкам путито. Шмата. Тя естествено ми върза веднага и я задърпах към къщи, много ясно. Между другото, ефтиното наистина е за по-скъпо, защото се оказа, че това било мъж. Шматка.